Госпожо, как се казвате ви? Лиляна Иванова. Откъде сте? От Плевен. Така, преди известно време преглеждах вашия син. Да. И открихме камъни в излъчката. Той не знае. Да, той не знаеше. Не. Добре, дадох му да направи рецептата. Да. Какво става? С голямо желание я изпълнихме. Така. И изкарахте тия камъни? Камъните, това изкарахме, но нещо беше много повече. Да. Сте много ги събрали всички? Не съм ги събирала всичките, само тези от брак. Да, малко. И продължава, може би. Да, той не е свършил рецептата до край. Не. Да, рецептата не е свършила до край. Малко по-близо да дам камъните. Това са камъните, това са жлъчни камъни. А вие, дребните, не сте ги събирали? Не, не, не. Да. Въобще добре. Не съм събирала дребни. Добре. Е, вероятно ще се чувства по-добре след тия камъни, след изкарването им. Добре, благодаря ви много. Yes.